Купата на България в момента е в ръцете на Валентин Михов, а вече Димитър Иванков е вдигна високо над своята глава. Капитанът на Левски и неговите съотборници триумфират. В последните години именно сините са отборът, който най-много печели трофея. Твоя светла съдба. Ето и самата купа в ръцете на един Косаков. Фойерверки. Радостен вик или горчива сълза. Всичко започна на 25 август, когато през 1451 година е роден Христофор Колумб. 555 години по-късно, на същата дата бе сложено началото на една епоха – великите футболни открития на Левски. Засилва се Телкийски, центрира. Там е бе футболист на Левски, втора 40 Йолов сега, удар Йолов и гол! 1-0 за Левски. Опасно за вратата на Левски в тази ситуация. Виждате откъде футболист на Публика опита да върне топката. Христо Йолов обаче ще стигне него. Възможност за Йолов. Удар и гол! Гол 2-0 за Левски. Христо Йолов се контузва, но успява да отбележи така важен гол във вратата на Публика. Сега отново Телкийски какво ще измисли? Спира топката за момент. Влиза в наказателното поле. Този път ли се пораде хубаво и това е трети гол. 3-0. Валери Доловчийски, който влезе преди малко, отбелязва третия гол за сините. Ето това, за което говорихме, спокойствието след поредния гол. И съперникът е вече на колене. Много ми си иска тази атака, завърши с точен удар. И това е 1-0 за Левски в 33-та минута. Често ви казвам, че нещо вътре ми подсказа, че този французин ще накаже сънародниците си. Перфектно изпълнение с левия крак на Седрик Бардон. Новото попълнение, явно и трансферен удар на Левски. Седрик Бардон с левия крак нокаутира домакините и хвърли в екстаз тези 150-200 сини фенове, които камерата веднага проследи. До него е Милан Коприваров в центъра и Домовчийски към Домовчийски. Точно този пас. Добре си спря Валери. Удар на Коприваров. И е лидер. Гол! Гол! Милан Коприваров бележи. Милан Коприваров изглежда Левски на плети резултата. 25-та минута, 26-та минута на матча. 1-0 в полза на силите. Милан Коприваров. И това е последния съдийски сигнал. Левски влиза в групите на УЕФА. Отново с безценната помощ на публиката, която с двата мача на стадион Георгия Спарухов срещу Днеския Динамо и Френския Олимпик наистина се превърна в онзи митичен 12-ти играч, способен да обърне хода на всяка среща и да окрижи футболистите за подвизи. Така се получи още на първия мач в групата срещу Динамо. Румънците дойдоха на Герена със славата на опасен съперник, който диктува футболната мода в северната ни съседка. Впечатленията се потвърдиха и в тежките 90 минути, за да дойде изригването в последната след красивия гол на Емил Ангелов. Към Христо Йолов. Може и последен шанс. Възможно за Емил Ангелов. Гол за Левски! Гол за Левски! 1-0! Емил Ангелов в 93-та минута! Ето го този смъртоносен удар, който нанесоха силите в продължението на матча! Невероятно! Какво се случи на стадион Георгия Спарухов в 93-та минута? Каква радост!
стадиона на крака. Неописуемо. Емил Ангелов, в резервата Емил Ангелов бележи 93-та минута. Този гол на Емил Ангелов може да бъде сравнен единствено с попадението на Николай Тодоров Кайзера в матча Левски Глазгоу Рейнджърс през 93-та година, когато именно с този удар шотландците бяха елиминирани. Безценен гол на Емил Ангелов. Толкова важно попадение. И в групите, в първия си матч от група F. Браво на Левски, браво на сините. Един невероятен матч, една невероятна драма на стадион Георги Аспарухов. Просто целия свят. Сините тръгнаха по най-добрия начин в групата с 3 точки и без получен гол на своя стадион. Тази тенденция се запази толкова дълго, че накрая всички уважаващи себе си статистици на Стария континент започнаха да следят кога най-сетне някой ще вкара попадение в домакински матч на вратата на Георги Петков. Подводните течения в групата се развиха така, че сблъсъкът с европейски клубен шампион за 1993 година Олимпик се оказа решаващ за съдбата на Левски в турнира. 20 000 зрители, които не са се оплашили от дъждът тази вечер, който вали над София. Няма синьо море, синьо диво допая. Отново типичната картинка, целият отбор на Олимпик Марсилия се е върнал в своята половина. Масирана атака от страна на Левски. Хубаво спиране на Христо Йолов. Много добър финт, възможност за удар на Йолов, технично изпълнение и прекрасен гол на Христо Йолов. Гол за Левски, Христо Йолов с феноменално изпълнение. Нападателя масира Олимпик Марсилия. 1-0 за Левски. Какво изпълнение само. Право на Йолов, гол от най-висока класа. Какъв гол само. Целият стадион е на крака. Изключителен гол на Христо Йолов. Фабиен Бартез нямаше никакви шансове при това бижутерно изпълнение. Фантастичното му изпълнение над главата на Фабиен Бартез обиколи света и веднага спечели на автора си прякора бижутер. Левски е втория български отбор, който ще играе на 16-ти на финалите в турнира за Купата на УЕФА. Сините заслужиха тази чест след чудесната си игра тази вечер, побеждавайки колоса Олимпик Марсилия. Изключителна победа на Левски след 1-0 срещу Оксей, 1-0 срещу Марсилия. Продължава победната френска връзка за отбора на Левски. Сините през цялата европейска есен така и не допуснаха гол във вратата си. Което УЕФА предложи. Добро подаване, възможно сега, възможно за Левски гол. 1-0 за сините в 9-та минута. Емил Ангелов открива резултата на Антон Малатийски в Търнава. 9-та минута на срещата. Емил Ангелов 1-0 за Левски. Направо бледне пред врящите трибуни на националния стадион Васил Левски в реванша една седмица по-късно. 23 февруари вечерта, вероятно мнозина от футболистите на Артмедия за пръв последен път в кариерата си излязоха по толкова горещи запалянковци, готови на всичко, за да помогнат на любимците си за победа. Центриране на Телкийски. Удар с глава на Емил Ангелов и 1-0 за Левски. Гол на Емил Ангелов. Ето това се нуждаехме. Ранен гол за Левски, който да успокои всички. Чудесно попадение на Емил Ангелов. Удар на Седрик Бардон, топката рикошира и какъв гол! 2-0 за Левски. 27 минута. Левски Артмедия 2-0.
40 000 зрители са на крака. Целият отбор на Левски е в половината на Удинезе. Центриране, удар с глава. Там Де Сантис не се намесва по най-добрия начин. След това защитник на Удинезе изчисти топката. Атаката на Левски продължава. Лусио Вагнер. Пас за Бардон. Много добро решение. Има възможност да центрира. Томашич пропуска. Удар на Боремиров. И гол! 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 Ето го гола на Даниел Боремиров. 1-1. 52 минута. Даниел Боремиров изравнява. Ето, започва обрата на Левски. Много важен гол на Боремиров. Ето този натиск в началото на второто полувреме даде резултат. Христо Йовов е за топката, засилва се Йовов. Пас наляво към Лусио Вагнер. Отново нещо обработено. Центриране на Вагнер към Томашич. Той е гола! И гол! Гол! Игор Томашич бележи! 2-1 за Левски! Игор Томашич бележи! Отново Лусио Вагнер с ювелирно центриране. Този път Томашич засича топката. 2-1 за Левски! 62 минута на матча. Сините правят сензационен обрат. След като губеха с 1-0 на почивката. Бързи два гола! Бързи два гола само за 17 минути. Само за 17 минути футболистите на Станимир Стоилов правят пълен обрат в матча. Ето го и последния съдийски сигнал. Последния съдийски сигнал. Левски се класира за четвъртфиналите след уникална победа над Удинезе с 2-1. Един голям матч, един голям обрат, който сътвориха сините на националния стадион Васил Левски пред 40 000 зрители. Левски е на четвъртфинал. Головете на Боремиров и Томашич сякаш събудиха спящия от хилядолетия под Витоша вулкан. Това, което ставаше на терена, сякаш бе само върхът на айсберга. А отдолу стояха усилията през всичките тези години на президента на Левски Тодор Бабков, изпълнителните директори Наско Сиратов и Константин Баждеков, треньорът Станимир Стоилов и неговите помощници, всеки един от футболистите и служителите в клуба, чието име след пролета на 2006 година ще запомни цяла Европа. На Васил Левски нямаше празно място, а сигурно ако София разполагаше с 100 000 стадион, и той щеше да се окаже тесен за всички сини фенове, желаещи да подкрепят любимия си отбор. Добре се хвърлят нашите за първа топка. Малко по-спонтанно започнаха матчи, което е нормално с оглед на класата на Шалке. Сега обаче Боремиров великолепно отнема тази топка. Удар! Гол! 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 1-0 за Левски! В тази пета минута 11 секунда на двобоя. Даниел Боремиров нокаутира Шалке 0-4. 1-0 за Левски, драги зрители. Гол! 1-0 за Левски. Даниел Боремиров. Коприваров. Има ли засада? Не, топката стига до Домовчийски. Той изчезва от кадър и пак се връща. Хубави финтове. Ах, тук и Роналдо може да му завиди. Ето го първия гол за Левски. Гол! 1-0, гол! Емил Ангелов 1-0 за Левски. Тишина на Бай Арена. Беше една приказка, сега е тишина на арена, а в Шалке Фелтинс арена е огласена от възгласите Левски, Левски, защото от 24-та минута брилянтна атака на Валери Домовчийски завърши с центриране към Емил Ангелов и оттам футболистът с прякор Бабангида нокаутира вратаря Рост. Това бе щастливият край на европейската синя приказка. Плаването завърши и след 9 месеца пътуване в царството на мечтите, екипажът на Станимир Стоилов стъпи на твърда земя с високо вдигната глава. Когато корабът се пускаше на вода през август 2005, едва ли някой очаквал да се стигне до тук. Да внимава отбора на Левски, защото за него
Информацията, че е добър футболист. Сега обаче нашия Бабангида в този момент показва защо беше голмайстор на Левски в Европа за миналия полусезон. 20-та минута от началото на двубоя. Футболистът с номер 28 след брилянтна атака на домакините остана сам срещу Батияшвили и бърз и борбен. Абсолютно чиста дуспа. Средна засилка. Чак не можахме да се зарадваме достатъчно. Браво! 2-0! Вратаря спаси се с крака, но все пак топката влезна. Топката изпратена на посоки, но може и да достигне до футболиста Левски. Ще вкара ли Валери Домовчийски? Удари, това 1-0 за Левски! Левски побежда на стадион Локомотив в Тбилиси. Живко Миланов, той има енергия. Включва се. Добро подаване към Емил Ангелов. Емил Ангелов и това е 2-0. 2-0 за Левски в 91-та минута на срещата. Хубав пас за Йолов. Има възможност пред Йолов за центрирането го и подаването в Домовчийски удар. И това е гол! Гол! Гол за Левски! 1-0 голмайстор Валери Домовчийски. Какво начало на матча? 8 минута, Левски вече води с 1-0. Може би чухте, уважаеми зрители, какво подвикнаха от резервната скамейка на Левски. Концентрация. Емил Ангел влиза в наказателното поле и това ще бъде дуспа! Дуспа за Левски! Всички погледи в момента са насочени към него. Засилва се Седрик Бардон. Удар на Бардон и гол! 2-0 за Левски! Седрик Бардон реализира 11-метровия наказателен удар и прави резултата 2-0. Левски побежда с 2-0 срещу Киево. По-малко от 5 минути до края на редовното време на матча. Но все пак продължава офанзивата на сините. Димитър Телкийски с топката. Удар на Димитър Телкийски и гол! 1-0 за Левски в 35-та минута. Димитър Телкийски 1-0 за Левски. Левски в Шампионската лига, дами и господа. Да, казвам ви го. Трябва цели 4 гола да върнат домакините от Киево, ако искат да елиминират Левски. Това надали ще стане. Аз ви обещавам, че няма да стане. По време изтича втората на продължението и отново атака за сините. Седрик Бардон с топката. Седрик Бардон от границата на наказателното поле. Удар и гол! 2-0 за Левски. Седрик Бардон още в втората минута, 47-та минута от началото на матча, втората минута на полувремето. Левски повежда с 2-0. Гол майстор Седрик Бардон. Левски вече е в Шампионската лига. Кой каквото ще да ви казва. Никога до сега отбор и фенове не са били толкова свързани и черпещи сила един от друг. Не бързат сините да изпълнят този пряк свободен удар. Няма никаква причина да се бърза, тъй като това е в последните секунди на даденото от съдята продължение. Ето го и заключителният сигнал на португалски арбитър. Левски и Киево завършват 2-2. Левски е в Шампионската лига след крайното 4-2 от двата двубоя срещу италианския Киево. Сините продължават да пишат футболната история на страната. Великолепна победа в общия резултат от двата двубоя. Италианския състав е изхвърлен, а Левски продължава напред към Европейската Шампионска лига. Мечтата вече се сбъдна.
на Левски в София може да бъде сравнено единствено с това на националния отбор след световното първенство през 1994 година. Сините бяха посрещнати от стотици възторжени запалянковци, които се надпреварваха да се докоснат до героите, да ги помолят за автограф или просто да ги пипнат. Именно тези мигове за сетен път доказаха, че Левски има най-вярното прозвище – отбора на народа. За 2 дни Барселона заприлича на София. Централните улици на Барса бяха посинели от феновете на Левски. Над 5000 привърженици на шампионите забавляваха местните жители с непрестанни песни и скандирания. В което и заведение да отидеше човек, първо се чуеше българска реч. Феновете подкрепяха доброто настроение с пенлива течност и загряваха гласните струни за предстоящия матч. Нито един от тях обаче не си представяше какво ги чака на трибуните на Nou Camp. Домакините им бяха отредили най-високия възможен сектор на стадиона. Място, от което имаш чувството, че ще паднеш директно на терена. И ако верните фенове на Левски успяха да се справят с налегналата ги аерофобия, то нищо не можеше да ги спаси от потопа, който се изля над главите им по време на двубоя. Независимо от всичко, сините шалчета останаха на трибуните до последния съдийски сигнал, огласяйки Nou Camp. Тази картина отново доказа, че Левски разполага с изключителни привърженици, готови на всичко, за да бъдат с любимия си отбор. Готови и на това да го подкрепят в най-тежките и трудни мигове. Готови, напълно заслужено, да получат прозвището най-великата публика. Много пъти е казвано, че Левски има зад гърба си най-преданата публика. Поредното доказателство за тази теория дойде по време на матча с Челси. 42 000 сини фенове изпълниха маломерния стадион Васил Левски и подкрепиха любимците си от първия до последния съдийски сигнал. Участието на Левски в Шампионската лига показа няколко неща. На първо място, колко много са привържениците на шампионите. Не измислените, не вестникарските, не надутите, а истинските, реалните. Тези, които бяха готови да дойдат на стадиона и да гледат на живо мача с английския първенец. Не случайно се заговори, че този двубой трябваше да се играе в Белград и дори Мала Маракана щеше да се окаже тясна за всички сини фенове. На второ място беше развенчан един мит. Този, че в България хората вече не се интересуват от футбол. Не е вярно. Интересуват се. И то много. Но от истински футбол. Няма нищо чудно, че само седмица преди матча с Челси, на същия този стадион, едвам се събраха 10 000 за така нареченото дерби с отбора от Панчарел. Просто защото на никой не му се гледаше червеното опълчение. Всеки истински футболен запалянко иска да гледа зрелище. А когато играе Левски, то е гарантиран. Още повече, когато се изправя срещу двата европейски колоса Барселона и Челси. Имаше и трети извод. Сините шалчета могат да се държат по-европейски. Без бомбички, без щуротии. Цивилизовано, сдържано, коректно. Не случайно след мача дори Морино призна, че ако сините продължават да се радват на такава неистова подкрепа в домакинските си мачове, всичките им съперници ще имат огромни проблеми. Просто защото синята публика е вярна. До край. Без значение на резултата. Просто защото тук става дума за любов. Истинска и безгранична. Синя. Отново по-добре оттъпкания маршрут. Сърбия, Унгария, Австрия, Германия и обратно през Чехия, Словакия, Унгария и Сърбия до София. Най-верните левскари отново пропътуваха хилядите километри до Бремен, за да застанат зад любимия си отбор в изпитанието Вердер от Шампионската лига. Както стана традиция на толкова европейски стадиони през тази година, дълго преди първия съдийски сигнал скандиранията само Левски кънтяха на трибуната на Везер стадион. В часовете преди мача гледката на десетки левскари по улиците на града бе нещо напълно обичайно. Уморителното изкачване по стъпалата до върха на катедралата Свети Петър в центъра на Бремен се възнаграждаваше освен от красивата гледка на реката и всички забележителности в краката ти и от ехтящите по улиците левскарски песни. Запалянковци на възраст от 8 до 80 години издигнаха сините шалчета, за да вдъхнат кураж на футболистите на Станимир Стоилов. След което да стиснат зъби, надвивайки умората и да поемат по пътя към дома. Над 1000 бяха левскарите в сектора за гости на Везер стадион. Мнозина бяха и родните емигранти от цяла Германия, както и студентите от Бремен, които също се вляха в сините редици и зареждаха с настроение атмосфера все още празните трибуни на стадиона.
Изпратихме най-успешния сезон в 93 годишната история на Левски. На връхрождения си ден на 24 май 2007 сините спечелиха 26-та купа на България само 4 дни след като и на теория бяха осигурили 25-та си шампионска титла. Левски тотално доминираше в А група през цялото първенство. Пое водачеството след седмия кръг и не го изпусна до края. Отбеляза рекордните 96 гола в 30 мача, като в същото време допусна едва 13 в собствената си врата. Надигра ЦСК в двете вечни дербита, а записа и 4 успеха над Славия и Локомотив София. Тимът на Станимир Стоилов не допусна дори равен на стадион Георги Аспарухов с 15 разгромни победи и впечатляващата голова разлика от 63 на 3. Синьото нападение изравни рекорда за най-резултатна победа, размазвайки с 10 на 0 Черноморец Бургас-София. Средно 7500 фенове посещаваха домакинските матчове през сезона. Най-много 20 000 запалянковци дойдоха на Герена в последния кръг, когато отборът ги възнагради с красива победа с 6 на 2 над Литекс и отпразнува заедно с двете спечелени купи. Левски допусна една единствена загуба през целия сезон с 1 на 2 от рилски спортист в Самоков. Заедно с 5 равенства, сините събраха 77 точки и останаха недостижими на върха в крайното класиране. Оценката на феновете е по-силна от всякакъв коментар. И най-невръстните левскари не биха се колебали повече от секунда, преди да посочат главния виновник за всички тези невероятни футболни емоции, които ни завладяха през сезона. Естествено, става дума за Станимир Стоилов, треньорът на най-добрия отбор в България. Мнозина настръхнаха скептично през лятото на 2004 година, когато едва прекратил кариерата си като футболист, Мъри застана начело на любимия клуб. Явно без да отчитат факта, че още като капитан на сините той имаше ясни идеи за футболната философия на Левски и за това как да я превърне в реалност. Наистина необходимо бе време, но сякаш с магическа пръчица Мъри някак успя да накара до вчерашните си съотборници в съблекалнята да заиграят като съвършен оркестър. Дори и в най-трудния си първи сезон като треньор, Станимир Стоилов и Левски спечелиха Купата на България, а след това и Суперкупата. Последва триумфален марш в турнира за Купата на УЕФА и заслужена шампионска титла. А за последните 12 месеца всякакви оценки са излишни. Влизане в Шампионската лига, втора поредна шампионска титла, гарнирана с Купата на България, пълна хегемония в родния футбол. Това е Левски на Станимир Стоилов. И на публиката. Тази публика, която обича до край своите любимци и техния пълководец. И която е готова и в най-трудните моменти да дари със своята любов треньор номер 1 на България. Левски полетя и синя приказка разказва на света на нашите деца. Предава им духа на Левски гордостта. Е синята съдба. О, Левски София. О, Мъри се прима. О, Левски София. О, Мъри се прима. Такава подкрепа наистина се вижда рядко. Точно затова Левски не може да фалира. Първо, няма да фалира никога морално, второ и материално. Защото това е безценен капитал, който няма нито една друга фирма, корпорация в България, партия или каквото щете. Точно затова този Левски плашеше комунистите на времето с тази си сила. Футболистите на Станимир Стоилов. Томас Лам сега предприема много хазартни действия. Уелтън. Една добра възможност за Левски. Уелтън опитва да нахлуе в наказателното поле. Спрян в крайна сметка именно от Лам. Филип Кръстев. Илян Стефанов стреля, Левски повежда. 57 минути след началото Левски се оказва напред на националния стадион. Еуфория за над 15 000 по трибуните, а в този момент вероятно и близо 1 милион сини сърца пред екраните ликуват. Левски води срещу ЦСКА в финала за Купата на България.
Стана дума за това, че всяка една грешка в този спорт би могла да бъде наказана. А това, дами и господа, е всичко. В този момент Никола Попов слага точка на този спор. Левски е носител на Купата на България за сезон 2021-2022. Левски успява да свали от трона в този турнир от последната година ЦСКА. Левски печели Купата на България. Син празник по трибуните е в този момент една огромна мъка за червените. 13 години по-късно, най-после мъчителното дълго чакане за син успех за Купа приключва тази вечер на Националния стадион. На днешния 15 май Левски успява да прекъсне най-дългата си историческа суша без Купа. И след 90 минути на драма, 90 минути на екшън, накрая отново ще го кажа, и частицата късмет изглежда беше на страната на сините. Илян Стефанов се превръща в големия герой на една магическа синя вечер, в която голямата болка и разочарование остава за ЦСКА след победата в турнира през миналата година. Очакваме сме на награждаването. Ставате свидетели на шампионския поход на сините, които всеки вече дигнат купата. Междувременно ще се радваме, ако Иван Боянов успее да стигне до Мари Стоилов за блиц интервю. Гледката наистина е убийствена от тази височина на стадиона. При всички финансови проблеми Левски е на върха. Левски е там. Левски, дами и господа, е носител на Купата на България за сезон 2021-2022. На всички тези фенове, които в най-трудните за синия клуб месеци не спряха да подкрепят Левски, са в основата вероятно на цялото съществуване в момента на Левски като клуб. Футболистите на Станимир Стоилов го направиха, а Станимир Стоилов определено успя да преобърне абсолютно всичко в синия клуб. Кажем така, дами и господа, клас 2022 за сините записва името си с златни букви в историята. В едни от най-мрачните времена, в едни от най-трудните дни и противно на всички прогнози, Левски е там, Левски ликува с Купата на страната през 2022 година. Златните медали са около вратовете на футболистите на Левски. Така се чувстваха всички останали, които обичат Левски или българския футбол. За това са чудесата, за да стават от време на време и да ни карат да живееме. Иначе за какво ни е този живот? Да обикаляме през панелите, да газим дупките, да ни лъжат политиците, да сменяме един и си друг боклуци на власт. За какво ни е да живеем в тази държава, ако поне не останем хора, добри хора, които от време на време да изпитват радост. Очевидно, ние сме осъдени поне футболна радост да изпитваме, ако не друга. Затова толкова много ни харесва тази приказка. Татко, моля те, нека приказката продължи. Това е най-важното. Приказката да продължи, защото публиката усещаше, че приказката продължава. Татко, моля те, нека приказката продължи. И днес отново хиляди български деца отидаха с сините шалчета на училище. Роди се поредното поколение сини фенове, които след 10
20 или 30 години ще ходят на матч и ще казват: идаме от север, идаме от юг. Там, където минем, нищо не расте. Защото хиляди български деца с нощи са си легнали така. Татко, моля те, нека приказката продължи. Тази приказка никога не свършва. Затова футбол е голям. Затова обичаме и Левски. Само Левски може да ни прати от ада в рая за няколко години и обратно. Сега сме в рая и сме много щастливи. Нека изпитаме щастието до край. Нека пием с пълни шепи. Крайно рядко ни се случва да бъдем щастливи в България. Господи, благодаря ти, ти чу молбите ни с нощи. Ако не разбирате от футбол и ме слушате сега, със сигурност си кажете, тези са абсолютно ненормални хора. Как може един матч да ги прати в такова състояние и толкова много да говорят? Ако не разбират от футбол, си чуете какво ви говоря, значи не сте изпитвали най-големия кеф в живота си. Не сте изпитвали истинското удоволствие, истинското щастие. Няма по-голямо щастие от това да видиш твоята публика с запалени факли и сияещи лица. Няма такива лица на млад до него възрастен човек, на човек от града, на човек от село, на момиче, на момче, на тинейджър, на чичо му, на леля му. Всичко това, едно море от хора, събрани само от едно, от обичта си към футбола, от обичта си към Левски. В чужбина, заедно, мокри до кости, сядат банкера и безработния. Те са заедно в един и същи автобус, така ги е събрала съдбата. Само обичта към любимия отбор ги е накарала да бъдат заедно и те са заедно и се подкрепят. Къде другаде можем да бъдем така заедно? Никъде, за съжаление. Затова, разказвачо, моля те, не спирай. Нека приказката продължи. Татко, моля те, нека приказката продължи. Не искаме да затваряме очи. Затворим ли, ще заспим сладкия сън, ще си спомняме само за това и ще си мислим, че като се събудим, приказката ще е свършила. Няма да свърши. Тя ще продължава години наред. Докато го има Левски, Левски ще го има завинаги. Значи и приказката няма да свърши. Така за 90 минути футболът отново показва, че единственото нещо, което може да те зарадва в България, да те накара да забравиш всичко онова, което те кара да си ядосваш по цял ден за какви ли не дребни битови щуротийки. За тези 90 минути вчера деца, бащи, дядовци, майки, баби, ако щете, които имаше на Герена, не мислиха нито за заплатите си, които може и да не вземат, нито за пенсиите си, които пак няма да им стигнат. Мислиха само за това, което се случва долу на терена. Ако не ти е интересен футбола, ако не си усещал тази тръпка никога, няма как да разбереш това, което си говорим ние с вас сега. Сигурно ни мислят за луди онези, които случайно са преключили сега на Дарик и си викат тези за какво ли си говорят, какво толкова може да стане на един футболен матч. И те не знаят колко много изпуска, защото на един футболен матч могат да станат неща, които да помниш цял живот. Не знам какво е това, каква е тази тръпка. Може би само онези английски джентълмени, измислили най-популярната игра преди повече от 100 години, са ни завещали това щастие, да обичаме футбола, да изпадаме в такива състояния на радост, дори и на тъга, както бяха лескарите последните 3 сезона. Какви ли не срамове не браха, но си струваше да заживеят пак вчера в футболния си запалянковски оргазъм. И да се прегръщат накрая непознати хора, да се целуват по улиците, да си свирят с клаксоните, шаловете в сини и бяло да се развяват от прозорста на колите. Така както беше преди няколко години, така както беше в цяла България бяло, зелено и червено през 94-та.
любим момент за фоторепортерите. Със сигурност една снимка, която ще остане в историята и най-вероятно ще краси музея на Левски. Ето, това е много мил момент. Всички отидоха при Станимир Стоилов, архитекта на големите успехи на Левски през този век. Жереми Петрис и 22 Патрик Габриел Галчев във вътрешността на халфовата линия 7 Георги Миланов и 30 Филип Кръстев. Тройката в предни позиции е добре позната от анонсираната в дните преди матча атмосфера на стадион Георги Аспарухов е наистина впечатляваща и тя ще бъде сред основните козове на сините. Сега добра възможност за Уелтън, това ще бъде 1-0 за Левски! Първа минута на двубоя, Уелтън Фелипе открива резултата, взривно начало на стадион Георги Аспарухов. Сините излизат напред. Кошмарно неразбирателство от центъра на отбраната на Паук. И ето как бразилската перла в селекцията на Станимир Стоилов взривява трибуните на Герена. Отлична работа този път на Сонко Сундберг срещу Андрия Живкович. Така трябва да се действа срещу сърбина с много самочувствие, каквото до известна степен бихме могли да кажем, че липсва на Патрик Габриел Галчев. 4-3 сега за Левски. Георги Миланов за Билал Бари. 2-0 за сините! 19-та минута на двобоя. Билал Бари отново разпечатва вратата. Зад тях, за да помага в защита Билал Бари, Кръстев и Миланов. Сега върната топка към Роналдо. Това трябва да бъде 1-0 за Левски. Роналдо, разбира се, няма да има проблеми да открие резултата. Да, няма ги феновете на сините на трибуните на Тумба, но какво от това, след като те сега могат да се зарадват.
така можем да си говорим още страшно много време, защото приказката продължава. Татко, моля те, нека приказката продължи. Не искаме тази приказка да свърши. Помните ли като бяхме деца? Има ли детенце, което да иска приказката да свърши? Има ли детенце, което да иска приказка да завърши преди да е заспало сладкия си детски сън? Приказката продължава, защото разказвача е добър. Разказвача научи отбора да играе истински правилен футбол. Отборът му повярва. Кой е този Мъри? Той щял да се учи на гърба на Левски. Защо го взехте, Мъри? И аз си вземете някой друг, който да вземе многото пари и да си тръгне след една година. Това говорихме, говорихте преди година и половина. Обяснявахме ви, дайте му време да стане. От тук нататък не огромен, а мега огромен кредит на доверие. Години наред договор за Стоилов, защото той може да работи. Стоилов тепърва ще губи, ще има стривове, загуби, провали и всичко останало. Но пътя е този. Левски намери верния път и това е най-важното, за да може приказката да продължи. Като го видя, ми се свиваше сърцето. Винаги съм си мечтал да го видя отново на Герена. Сега, като го виждам на монитора пред мен с Купата на България, съм наистина доволен. Свършихме най-важната работа. Върнахме си Мъри. Върнахме си Мъри, който ни е донесъл най-големите радости, които помним през последните години. Колкото и да звучи реално, всичко това, което постигна клуба, е благодарение на любовта на хората, работата на футболистите и с нашата подкрепа треньори и ръководство. Но основните са тези хора. Всичко за тези 13 години им се върна. Но вие сте много скромен, само че те скандират вашето име и това не е първият такъв матч. Как успяхте за толкова малко време, след като вие знаете най-добре в какво състояние поехте Левски в началото на сезона? Аз се върнах прекалено амбициозен, зареден се енергия да спасим Левски и да го върнем на пътя на победите. Работих честно и почтено и Господ гледа такива неща. Затова съм недоволен, когато има нещо, което не ми харесва, винаги го кажа. Но всичко, което сме правили аз и отбора, е било за да върнем любовта. Този отбор на Левски постигна най-важното. Върна уважението, върна присъствието на стадиона, върна респекта към Левски, а и същевременно им даде десерт на феновите купа. Мисля, че е напълно заслужена нашата купа. Какво казахте на футболистите? Знам, че за малко успяхте да се видите с тях, да попразнувате. Какви бяха първите ви думи към тези момчета, които вярват във вас и играят и заради вас, и заради феновете на терена? Нямах време да говорим, при цялото време пясаме песни за Левски. Това беше в съблекалнята. Пак казвам, такава любов, такова уважение, такава подкрепа от хората не може да ни даде резултат, когато се работим в правилната посока, честно и почтено в името на Левски.